Преди 2 години тая градинка беше зелена и така трева, както го виждате тук, а сега е просто поредния паркинг. Всичкият този прахоляк не влиза в терасите, сутрин като се разпалват колите, пушека ми влиза в стаята, като завали дъжд, всичката кал се разнася по улицата надолу, после се връща обратно пак в къщите ни. Ама по какво личи изобщо, че това е градинка? Аз не мога да разбера. Остатъците от трева от тук, където не е минавано все още. Защото комшиите са сложили камъни тук. А пък аз смятам да копая дупки. Защо? Да са като окоп, защото ако има дупки не могат да влязат колите. Аха. Не виждам друг начин да ги спра. Просто от тук ресторант трябва да се зарежда заведението, пък може да се го заредят от главната улица, която е на 1 метър от заведението. Не виждам смисъл от тук да разбиват остатъците от градинка. Всичко е тук, имаме борчета, рози, плодни дръвчета. Всичко беше много красиво, но това остана. Тази длъбнатина от тук бяха прокопали за газ на времето. В момента всичките тия коли с длъбнатини тъпчат върху газопровода. За блок. Хората притесняват ли са това? От това не знам дали са замисляли. По-скоро се притесняват от пушетите и от кълта. Просто след дъжд цялата улица долу е цялата кал. И после като изсъхне тая кал, се връща във въздуха и обратно. Писали ли сте някакви жалби до кметството? Не, все още не съм, но мисля да пиша. Просто не знам къде. Значи този фургон от 20 години е тук. Изобщо не знам на кого е. Даже не е свързан с строежите. Нито знам какво има вътре, заключене. Ако някой си го познае, моля да се го прибере, ще го почерпя даже. Ма явно тук младежите от блока са упражнявали, графити са рисували. Ами да, той е толкова раздясал, че то от преди кооперациите още идея си нямам откъде и как. Нито съм виждал за тези 20 години някой да влиза вътре, просто е така забравен.